Батька. Ай. Я за кофтите ще се развалят. Майка ми пак поводя. Да, утре ще дойда. Днес да почина малко. Лава. Ко. Какво искаш? Добре. Дай то снимам. Ето. Взимай се. Ама дай то снимам. Правя един влог за моя канал. Ох, помпичката. Оп. Е така. Имам нагоре главата. Опа. Порийката. Помпичката там седи. И чао. Ай, ще снимам. Йоп. Оп. Играта играй. Тук гледаме помпичката на баткото. Майка ми след няколко минути трябва да се покаже. Но явно не, ще се оправя. Да заминаваме на Търговище. Защото тук беше много, ама не кът с нощи. Поздрав.